Ето я и нея. Много е елегантна на успоредка. Да видим как ще се справи. О, жалко. Край. Такова упражнение, което само тя прави на това европейско от задно коремно Хиндорф се нарича прелитане. Но сега ще го обясним. Тук също колебание Гингер след обръщане в стойка на 360 градуса носи бонификация на тази връзка, но според мен в никакъв случай няма да може да претендира за титлата. Да, Аз не знам дали ще запази сребърно отличие след тази мисля, грешка. че не. Защото... Сега при повторено ще видим след Хиндорф това прелитане. Защото и падна трудността много. Хвана лошо с каишката. Сега да видим дали е това. Ето го. Колебанието, второто. Не, подминаха го. Това е Гингера. Тук нямаше проблем. Виждате, тези каишки имат накрая си към пръстите на гимнастичката един тампон и се получава една сгъвка на каишката, която дава добрия хват. Но някой път гимнастичката при прелитане захваща този тампон върху бруста. И тогава удържането във вис просто става абсолютно невъзможно. И тя трябва да спре. Милата усмихва се, но... Видяхте оценката, която е необходима, за да измести Ангелина Мелникова. Очакваме с нетърпение решението на журито. Какво ще е то? Междувременно Лайънс е трета, непосредствено след Лиза Дауни. Юрка второ място, запази позицията, втората си позиция, още 30 има аванс пред Дауни, но изпусна златния медал. Титла